4 кръстоски вдясно. Отпред, отзад, отпред, отзад. 2 люша. Вдясно, вляво. 3 пъти завъртане на таза, водено от петите. Дясно, ляво, дясно. Чукче на ляв крак. Напред. Прескок напред и ляво и обратно. Десен, ляв. Прескок и подскок. Десен, десен. Прескок и подскок. Ляв, ляв. Прескоци на място. Десен, ляв. Последните 4 такта се повтарят. Десен, ляв, десен, десен, ляв, ляв, десен, ляв. Цялото хоро. И 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2.